Този списък Валери Домовчийски. Добра работа на Колев срещу Домовчийски. Сега ще опита диагонално подаване зад гърба на Симеон Вешев, краката на Атанас. Трябва да бъде по-агресивен. А това отваря шансове за контратака на Темри София. Прекрасно високо подаване. Ще има ли директно удар към вратата? Пловдив, топката е на близката града. Много добро беше центрирането на Колев, но неговите съотборници сякаш закъсняха да атакуват центрирането. Още една перфектна топка и този път удар с глава. Близката града е това 2 на 0 за септември, този път не може да има. Чепелю спрям. Стал пред Кристиан Колев. Добра техника от футболиста на Септември. Тази атака се забави и все пак разиграването за Септември продължава. Колев много добре остави зад себе си Янко Ангелов. Възстанови позиция Ангелов. Помогна и Мартин Лазов.
намери и след това опитния нападател на Етърсбърка. Колев печели метриц, справи се чудесно и с Апостолов преди това. Която Асен Георгиев отиграва. Дели Меджец. Много сериозна дистанция, чудесно изпълнение. Красиян Колев може да стреля от тази позиция. Страхотно изпълнение и много добро спасяване. Кристиян Пешов. Казаков. Колев може да нанесе удар, прави го и това е нов гол във врат. Отлична работа на Кабов, който влиза в наказателното поле. Страхотен шанс за Красиян Колев и голът е факт. 1-0 за септември, още в началните мигове на